Средно училище Трайко Симеонов, град Шумен, е своеобразен спектър на средното образование. Приемът на учениците в начален и прогимназиален етап е завишен с 60%, като устойчиво се редуцира вторичната сегрегация на образователна институция в градска среда. В изпълнение на начертаните стратегически цели, училищната общност изпълнява успешно редица взаимно допълващи се политики, като всяка от тях е част от цялостния подход на иновативното училище. Dear. D-E-A-R. Dear. Correct. Довеждат до слад в използването на електрически. Традиционните методи, често изразяващи се в репродуктивни дейности, отразени в работни листи, не винаги постигат очакваното повишаване на резултатите, още по-малко мотивацията за учене. Затова и в Средно училище Трайко Симеонов избрахме нов подход към реализиране на допълнителното обучение на учениците. Подход, който провокира изява, нагледно образното и словесно-дискурсивно, дивергентно мислене и по никакъв начин учениците с образователни затруднения не се посочват като различни от другите. Идеята ми хрумна по време на националните педагогически четения в град Ловеч, събитие организирано от Министерството на образованието и науката, Регионалното управление на образованието в града и Център по хуманна педагогика. Именно благодарение на този център се докоснах до учението на световно известният грузински учен академик Шалва Аманашвили. Неговата мъдрост ме накара да се замисля дълбоко. Той твърди, че всичко, което се случва в училището, трябва да мине през сърцето на учителя, за да може да очертае пътя на учениците към истинската светлина на знанието и благополучието. Вдъхновени от тази философия, в началото на учебната година екипът от начални учители в нашето училище решихме да се обединим около една обща тема в допълнителни обучения за обща подкрепа за достъп и трайно приобщаване в училищното образование. Тази тема се превърна в нашия творчески център и ни водеше в търсенето на нови решения. Ние вярвахме, че когато знанието е поднесено с любов, то не просто се усвоява, а се превръща в част от личността, оформяйки не само ума, но и душата на детето. Нашата мисия се сбъдна. Създадохме среда, в която всеки ученик се чувства ценен и разбран. А ученето не е задължение, а приключение, преживяване, пълно с радост и открития. Чрез него ние превърнахме учебните затруднения в мисии, които децата с радост приемат и преодоляват, доказвайки, че най-големият успех е да учиш със сърце. Първият учебен ден учениците от 3-ти клас получиха мистериозен пакет. В него имаше камъче и писмо от феята на доброто Лумина, която ги приканваше на специално пътешествие. Когато децата докоснаха камъчето, се пренесоха на планетата Бенивърс. Във вселената Бенивърс няма звезди, а милиарди изкрящи частици доброта. Това е място, което не можеш да откриеш на никоя карта. Бенивърс е състояние на духа, което трепти в сърцето на всеки, който е избрал да носи светлина. Тук знанието и добротата се преплитат, а въздухът е наситен с магията на словото. Бенивърс е жива, диша заедно с нас. Когато научим нещо ново, става голям като слънцето. Из тази прекрасна вселена пътуваше феята Лумина, олицетворение на добротата. Нейната магия бе скрита в гласа й. Днес феята на светлината бе решила да посети един малък свят, където децата се учеха да четат и пишат. Нашето училище. Лумина се плъзна през покрива и се озова в коридорите. Въздухът тук беше изпълнен с особен мирис на хартия, мастило и любопитство. И тъкмо тя се канеше да отвори уста и да дари първия си магически поздрав, когато сянка падна върху блясъка й. Това бе буквояда, зла ламя, чийто единствен глад бе за гласни и съгласни. Където минеше, оставяше само мълчание и страх. Феята протегна ръка и за да я спре, но ламята я отблъсна. Лумина полетя назад и неволно се подпря на нещо студено. Това не беше обикновен камък. В момента, в който ръката й го докосна, той избухна с ослепителна зелена светлина и всичко около феята се завъртя.
Когато светлината утихна, тя се озова на странно ново място. Това бе светът на мълчанието. Защо феята е попаднала там? Светът на мълчанието е създаден от тъжни мисли и забравени думи. Подмолният камък я отвежда там, за да може тя да помогне на неговите жители да върнат гласовете си и своя собствен, който изгубва, попадайки там. След като учениците от трети клас се завръщат от Бенявърс, те не разказват на никого за преживяното. Вместо това те подготвят тайна покана за останалите класове. Деца, вие получавате мистериозен флик. Това е един плик, в който имате скрито съобщение. За да се присъедините към Вселената на доброто, Бенявърс. За да видите обаче какво е съобщението, ще трябва да го разгадаете. Заповядайте, вие тук сте един екип и заповядайте, вие тук сте другия. Да видим кой първи ще разкодира това съобщение. По този начин ние превръщаме поканата в истинска мистерия, която децата ще искат да разкрият. Скреч карти добавят елемент на игра и откривателство. Въвлякоха ги в приключението от самото начало. Мисля, че вече имаме готов екип с съобщението. Да чуеме. Елате и открийте силата на буквите и думите. Само най-смелите могат да помогнат феята Lumina. Ако прочетете това, вие сте избрани. Следвайте магическата светлина. За да върнат гласа на феята, първокласниците търсят изгубените букви. Пътуват из света на мълчанието и откриват символи, които означават букви. Намери буква. Сега се намери буква. Я да видя светлови. Буква О. Браво. Огън. Браво. Браво. Я да видим. И тази буквичка е И. Това е буквичката, с която започва името на Юркай и моето малко име. Приключението на второкласниците започна с буквите, които са ключ към думи, носещи сила и смисъл. Сега с всяка буквичка, която хванете, ще образуваме думи. Моята дума е усмивка. Моята дума е доброта. Светлина. Топлина. В. Трети клас имат мисия бягство от крепостта на мълчанието. Всички думи са затворени там, защото са изгубили връзката помежду си и не могат да образуват изречения. Ако не е съществително собствено име, автоматически минава в началото на изречението, нали? Охо, имаме изречение. Я да видим. Ти си избрана, защото носиш доброта в сърцето си. Казано е общото. Браво, мели се първа. Така, айде тук тази стрелка. Ето, разрушихме. Първата тухличка падна. Децата от трети клас са елитна спасителна команда Смисъл, която трябва да влезе в крепостта, да съедини думите в правилни изречения и така да ги освободи. И сега може да ги занесеме, нали така, на учениците от четвърти клас, за да ги подредят в текст. Всяко уважаващо се изречение има специално място в приказка, разказ или стихотворение. Учениците от четвърти клас подредиха освободените изречения и създадоха колаж на приказката за Лора. Кое е най-подходящо? На животни. Точно така.
още изречението. Дори на животните в гората. В едно малко селце живеело момиче на име Лора. Тя била известна с това, че винаги помагала на всички. На възрастната баба да носи вода, на приятелите си да учат, дори на животните в гората. Една вечер, докато вървяла към дома си, Лора срещнала странна светлинка. Лора срещнала странна светлинка по пътя за вкъщи. Светлинка. Това било малко вълшебно елфче, което се усмихнало топло. Ти си избрана, защото носиш доброта в сърцето си, казало елфчето. Ето ти подарък, вълшебна усмивка. Когато се усмихнеш на някого, той ще почувства топлина и радост. Цак, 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 цак. Да. От този ден нататък, където и да отидела Лора, хората започвали да се усмихват и да правят добрини един на друг. Селцето се превърнало в най-щастливото място, защото едно малко момиче вярвало във вълшебството на доброто. Феята Лумина служи като жив показател за напредъка на децата. Знаете ли какво направихте? Върнахте гласа на феята Лумина. Благодаря ви от Сърце! победихте букво Яда! Точно така, победихте буквояда. През 9 планини, 10-та в горите Тилилейски да си отива. Нали така? Да. Не мое мястото вече тук. Довиждане! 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 Основната причина за създаването на проекта е да се даде възможност на учениците да учат чрез преживяване и да развиват своите интереси извън задължителните учебни часове. Владеенето на езика е най-силното средство за предаване на човечност и надежда.